обезпокоени, че с договорите си веригите изтискват от тях и малките им печалби. Може би най-голямата беля, която правят те, е, че не допускат на рафтовете си действително малките производители. Те нямат възможност да платят нито входните такси, нито да поддържат разходите за реклама, нито могат да формират такива бюджети. Това до какво довежда, уважаеми колеги? До 70% внос на хранителни продукти в България. Големият внос на храни изправя пред фалит много български производители. Не е от който яде зелника, който му го дава. И ако ние имаме някаква претенция към търговските вериги, тя е само претенция по отношение на гоненето на тези свръхпечалби, които те в момента реализират, което няма нищо лошо, ако не беше фактът, че българите остават без работа на улицата. В европейски мащаб обаче политиката на търговските вериги е друга и тя се определя от всяка държава, която приема техните инвестиции. Полша каза добре дошли в Полша, но извън околовръстното. Словения каза добре дошли в Словения, но искаме навсякъде в цяла Европа, където имате обекти, поне 5%, минимум 5% словенски стоки. Министърът на икономиката успокои бизнеса, като обеща ново регулиране на търговските договори и поправки в Закона за защита на конкуренцията. Закона за изменение